Здравейте! Извинявай, че те прекъснах, колега, обаче сега ще вземеш микрофона ти отвътре навътре. Искам да им покажеш как става вътре в играта. Ние сме под земята, MC-тата, брат, пак са в кръвата. Я се събудете, я си помислете, с всяките рими пак ни докажете, че може на микрофона да се справите, защото ние знаеме точно какво правиме. Ела да види сега и моят човек как вкарва на якия си куплет. Всъщност фристайл, това се умува тук и какво се купува на мене точно не ми пука. Разбираш ли? Моите рими всичките винаги с моя човек сега не са доставени реално в душата, за да усетиме човешката топлината. Усети ли римата цялата земя, дори под одялото? От живота какво си разбрал всъщност за себе си, то са какво си дал. Колко пъти се продаваше и не ставаше, и някакви хора май за глупост отебаваше. А тя правеше това в сърцето, да покаже, че човек свобода е момчето. Нека като кученце да скача всеки ден и накрая да бъдеш толкова надробен, че да не знаеш на къде отиваш ти и да видиш тия нови светлини. А това когато ти разбиеш новата система, знай, че това е най-яката полемика, новата естетика. Всъщност това съм аз и не съм да чупим някакви форми в анфас. Паля поредния зеления академия, ония, дето е всъщност като свискатения. Живея ви точно в стомасите, искам да разберете как правиме го сиромасите. А ние тук диктуваме това всъщност, което искаш да купуваме. Абе брат, на кръставичар, краставици и мислиш, че искаш да направиш някакви яки траци, някакви яки скици, а всъщност правиш само псевдофанатици. Ти клонираш, можеш ли да ме разбираш? Или мислиш, че в себе си злобата ще провокираш като някакъв гаден хулиган и сега те пържиме в големия нагорещен тиган? Добре, разигра сценарий от моят човек, точно какви ги прави, чули? Или не можа да чуеш? Я по-добре отиди да се обуеш. Миризмата ти усещам отдалече, MC-тата края ви виждам вече. От неизвестния и фантома фанали совата на микрофона. Как се правят траци за всичките глупаци, всичките леваци. Ще им кажа да ги изправя малко с моите рими, да им докажа, братко, как влиза в душата ти и в главата ти, мислите ти прочиства. Ето там човека се замисля точно където обича да ги отбира най-добрите от неговата душа, но тези хора едва ли биха разбрали това. Нямат сетива. Затова не биха разбрали това. Нямат сетива. Нямат никаква душа. Именно заради това не биха разбрали.